Hello, hi there. Welcome to my YouTube channel. My name is Monsi Simona. Today is Friday. So I will share with you our holiday for this weekend. This will be a surprise. The place it's so far away, around 2 hours driving from London. The name of the place is Swaffham or Necton or something like that, I'm not sure. So we're going there and we will be for this weekend. Stay with me, will be fun. Супер, много съм гладна. Не съм спала цяла нощ да ви се оплача. И сега спряхме малко да се вземем, да се рефрешнем. Се вземем нещо да ядем. I forgot my mask. I'm going back to the car. И разбира се, сандвичи за ядене. Няма никой, празно е. I'm not afraid to die.
град, най-близкият град, който е Swaffham, нещо такова наричащо се. Да напозоруваме там, тъй като в това село, което ще сме, няма да има нищо, доколкото разбрах. И трябва да напозоруваме храна, тъй като в Лондон не успяхме, нямахме време да напозоруваме храна за тези два дни, така че трябва да напозоруваме там храна и... Дойдохме до Азда, намерихме я от тая, за да напазаруваме храна. Така, напазарувахме и излезнахме вече от града. Отиваме към сърцето Necton. Може да вече да се настаним. Настаняването в къщата е след 4. И така, вече виждате е тъмно и... Хората казаха, че живее точно до вилата от срещната врата. Така че ние трябва да сме сигурно някъде ето там.
that. Happy birthday! Yeah. Здравейте, хора! Тук сме, пристигнахме в къщата. Ето, това е living room. Surprise, surprise! Да ви покажа банята, между другото, вчера. Успях много да ви покажа банята. Тук има картина. Душ кабината. Здравейте от моя нов дом за 2 дни. Да ви кажа, аз готвя. Господина тук си излегнал и си почива. Машка работа. Готвя рибка. Това ни е любимото. Отказахме се да ядем месо между другото и затова предпочитаме и ядем само рибка с чиз, кашкавалено сирене, с картофки. Направила съм кочина вече, но нормално все пак аз съм тука. Иначе не може да е. Така, да ви се оплача и за друго нещо, много е студено тук, поне на нас ни е студено. Забравихме си чехли и пода ни е много студен. Краката са ни замръзнали и общо взето много ни е студено. Ето тук спалнята пак да ви покажем. Спалнята има канапенце с масичка и разбира се отвън може да излезнеш, да пиеш кафе или просто да стоиш вкъщи и да пиеш кафе и да си на... Ей! Ей! Малкия, тича след мен. Общо взето, ако не беше толкова студено, ще е супер. Но, ни е студено. Пуснали сме всички отопления, но за сега още ни е студено. И ще се опитаме да се стоплим някак си. Време е да седнем и да ядем и да изпием по чаша вино и всичко ще бъде наред, но ще изчакаме още, защото не е готово яденето. So guys, I just find this letter on the table. Yes, this is welcome back.
Значи семейството ни оставя тези места за нас. За това, че... за посрещане. За това, че сме дошли. Супер. Много мило. Да ви покажа отново какво се случва сега. Ще правя салата, картофена салата. Приготвила съм си пресен лук и картофите. Ще ги насмачкам. И се готови. Готова е рибката. И другото нещо. Има и vegetables. Ето ги. Ето ще ги... които са готови и трябва да ги добавя да ги вкуса. Излезна едното картофче. Няма нищо. Сега ще го върнем обратно. Не е много лесно с една ръка. Другата телефон. Модерна. Ето и нашата вечеря, която не е много богата, но е богата за нас. Това ни е любимата храна. Салата картофена. Potato салат. Чиз. И фиш. Салмон. Сега ще подредя масата и ще седнем да ядем. Okay, this is for the dinner. This is the potato salad. This is a Bulgarian potato salad. It's raining. Да, времето е чудесно, прекрасно, чудно, прекрасно, прекрасно, чудно. За добро утро в събота. В момента е 3 след обяд и времето отново е като сутринта. Никаква промяна. Вали да се къса и не иска въобще да спре. Искам да ви кажа, че толкова много добре спланирах ваканцията, но времето просто... не го е планирал с мене, явно. Очевадно е. Толкова добре го планирах цяла седмица. Аранс да играе точно там. Да го пуснем, да играе с баща си футбол, колело да кара. Да, и много други неща да прави на градинката в големия двор. Но, уви, ще се остана само с идеите, които имах миналата седмица, когато резервирах тази къща, защото това време е просто... Просто нямам думи. Еми, съжалявам, но няма да е много забавно, както очаквах. Просто времето не ни го позволява. Здравейте! Премених се, облякох се за тази вечер, събота вечер е, с
нова рокля, която си купих преди няколко дни от Зара. И си сложих лек грим, който много харесвам. Не обичам много грим. Ще ви покажа с какво ще съчетая роклята. И може да оцените дали ви хареса. Така, да ви покажа и роклята от Зара. Стана ми скучно и реших събота вечер да си сложа рокля. Роклята. Ето я. Ето тук е отрязана. Тук. Не знам всъщност тези връзки как се слагат, но май така предпочетох да ги сложа. И сега ще ви снимам отзад роклята. Така, сега ще съчетая с тези обици. И ще ви покажа как. Също така и с сако, което си взех. И обувки. Така. Ето това са обиците, които мисля, че изглеждат добре. И съчетах роклята. И с тези обувки от Зара също. Ето ги. Не са много високи, което е супер. И се радвам много, че високите обувки не са на мода, защото са доста неудобни и не са хубави за краката. Високите обувки. Така, сега ще ги сложи и ще видите как изглеждат. Добре. Сложих и обувките. И да ви покажа как съчетах тази рокля с тези обувки. Ето, не знам дали се вижда. Май не. Е така, по-скоро. Ето това са тези обувки, които съчетах с тази рокля. Между другото, роклята не е лоша. Когато си я купих, ми изглеждаше доста обикновена, доста някакси не по моя вкус, но сега изглежда окей за мен, според мен, за партия идеална. Така че така, и сакото, което си купих. Това сако. Много е готино. Много готин цвят. Пепелно-розово мисля, че се води. Така че сега с една ръка ще го облека. Така че е много готино. Сакото е не толкова тънко, между другото. Перфектно е. Така че за една вечер, когато излизаме, можем да сложим сако, а не яке или сако и отгоре якето. Ето, може да се закопчава и става малко. О, пицата ми падна. Винчето не е много
стабилно. И това е моята визия, която мога да ви представя за една събота вечер. Ако ви харесва, може да коментирате отдолу. Ако не ви харесва, няма проблем. Аз се харесвам и всичко е точно. Mommy, are you help to daddy? това е the end of our weekend holiday. And the weather, of course, is nice today. We are so lucky. Give me a like. Чао, чао, Виличка, за последно. Ето къщата, вилата. Да. Мили хора, тръгваме си. Да ви покажа къщата поне отвън. Това не че има разлика много и кой знае какво мога да покажа. Но... The grass is really wet. Не можахме много неща да направим за два дни, трябваше, но не можахме. Ето там е джакузито зад тази врата, зад дърветата. И така. See you. Ди-ди-ди-ди-ди. Ето ме и мен, да ме видите. Просто ще нацелим хубави дни. You wanna say something for bye-bye? Holiday is finished. Bye-bye. Holiday is finished. Hello guys! Hello everybody! Здравейте всички! Както сте видяли и разбрали вече, това е the end of my vlog 2.
вече сме по път да се прибираме back to London. Това, което мога да разкажа общо взето, накратко и набързо за мястото. Има супер по пътя, както ще видите във видеото, има супер много forest everywhere, so green and it's really, really beautiful. Do you want to say something about our family trip, the holiday? Do you like it? It was nice but short, you know, it's a long drive. Yeah, it's about 2 hours from London to Swaffham, and yeah, the traffic is too much, so but it's okay. So please guys, if you like my video, just give me a like and don't forget to subscribe to my channel. My name is Monsi Simona. And if you want more video, just subscribe to my channel and share your thoughts with me. What you think?